О, fuck me. Ето ти въртиш за почти 2 джена. Даже трети, защото не правилно различи. Е също се като по... С нашия паради. Склюни ме Лара... Ами Ларата най-добрата. Damn, толкова бързо ми спрезали зарите. Let's go, айтъм. Ама то рядко дава тулбокс. Toolbox. Стъкнах се на желязото. Микелата има топър, където... Като си клекнам с по-бърз. Няма палети! Няма палети! Няма как това да ти извинение. Този мап е направен от палети. Това е най-ебан. Вади, какво поръжи, бе? Това е мапа с най-многото палети, байде. Този мап... Никой не съм починал от този мап, между другото. Дори не съм виждал гейт. Това е най-survivor мапа, байде. Survivor set мапа. Да, нещо. На. Където? Айде къде? Няма игра. Опет съм чета. Let's go. На първия етаж още. Ама това е килърът? Какво се ръсваш? Да, ама това е килърът? За да не говори? Ама това е килърът. През не се пакваш. Това е напълно баунсната игра. Това е actually statement, който никога не е бил казан. Ама това е целта на килъра. Еми, директно направи... Чакай. Това прави Киора. Така че ако внимаваш и лупваш ефишенти, фейкваш прозорците правилно, ще спееш да си измъкнеш. Имаше някакъв класрум, брат, и изтрещях и почна да си игра. Ло! Кале, гордееш ли се от мен? Аз просто не ме отпукайте, моля. Ами аз просто дисивам. О, май те харесва. О, май не. Вижи, кой дошли на мен. Няма момчета, няма проблеми, аз ще света. Ето така обаче трябва да го цена. Чакай. Препарата тук е... сейф. О, колко си бърз! Найс! Пах, защо е толкова бързо? На тази тук. Блокай! Ще къпнеш. Стижай! Алрайт. Стижи! Не, той има ендюринг. Да. Слушай, много бързо. Гледай са, гледате ли лупата?
І няма. Оп, сек. Добре, Аз съм готов. Не стигам. Палета нема. Шо към мейчета. Почна.